Здравейте, това е Hotspot. Ние сме в Playground, как се казвате? Георги. Любена съм аз. Коя песен си избрахте? На Дивна и ти не можеш да ме спреш. Кога ще поздравиш нея? Яна, която се крие ето там. Да, ето я там отзад, е така. Е, това ли е Яна? Да, това е Яна. Това е Яна. Какво можеш да кажете за Яна? Нещо интересно. Има ли лава коса между друго? Така ли? Да. Такава си е или си е бодисала? Ами не, бодисала си, а преди това беше зелено. Ха, ясно. И е много сладка, като се мръщи. Мръщи, я се намръщи.